Така, здравейте хора, аз съм Симеон Петров и днес ще играем Fortnite. Бутерли рояле. Ай, здравко, кипи са. Що ли си дефолт скин, бе? Той са ли вика, че пак е трайхард скин? Хора, ние сме най-големите педали, сега ще играем Fortnite, защото сме педали. Защо това? Да изчукаш, а? Ще го кача. Пешо. И бах ти якото. Не, ай, складове. Здравко. Да не съм ти мандра, бе. Откъде ти е пусната шалга? Откъде да ти го пусна, бе? Аз мога си пусна на PlayStation, ала. Ама не, пусни си го на PlayStation. Аме, дай ми го да мене, аз съм по-добър от тебе. Бага от тук, аз имам лилав ХВР, бе. Мене ли ще макери жълт? Нали знаеш, че няма как да джойниш от пасито и прибейта, майде. Аз съм лидер. Абе, привет, бе, умник. Добре, дай да видим. Ай, инвайтвай го там, още 3000 пъти да видим как ще джойни. Е, да. Не. Имаме се в истинския живот, ама в играта са нямаме. Ей, ти си най-големия нобар, бе, здравко. Ще ти бъ майката, педерас. А така, готов съм. Ей го направих 90-ки, ай дяса, бе, както съм ми казал, бе. Виж, правя 90-ки, както протата ми казват, бе. Ари, успекай са малко, бе. Виж, бе. Виж как се прави 90-ки, гледаш ли? Видя ли? Не. Видя ли как се прави 90-ки, брат? Ето, гледаш ли? С 4 стени. Ааа, изяса. Като котка съм. Аре, стига да сме кампили. 10 минути ще мина след 5 минути. А, много искаш. Така. Здравейте, хора! Сега, днес ще играем Fortnite. С... Бри...
Gamer. Jueves. A ver, para, se no hay que leerme a youtuber. ¿Qué es eso? Ку беше сега? А, сол, нещо си там, нещо си там. Ту тау за Саливика, че е казал, ту хънгарец. Ту тау за иерс. Снайпт? Ай, хора пред мене! Бати, но бати! Точно пред мене са! Стрелят ма даже! Чай да фърля една гранатка, да ги изплаша малко. Ела, ела. Няма шилд. Убит. Този дет на много тежко. Този даже няма френда. Ба, е, сега ще го убия, бе. Ще атаква майка си. Ей, го, аз го виждам. Той е голям нобар. Майко, той има рокет. Майко, то са го убием. Им ще спечелиш рокет. Е, Маша ти взема кила. Майко, как ще то макнува? Нокнат. Разпитай се, бе, тега раз. Прасах му една хетка. Идвам. Още паднаха, педераси. И аз. Звоната ще дойде. Ой, бах ма стреляте, бах ти педерас, тя и остей ти маве и делови ще ви и бомайки ти от всякъде. Те май карат бъги. Супер, да, карат бъги. Ей, сега ще ги убия, сега ще ги убия. Ела. Нати за хендкан, тук е нати за помпа. Бах ти, но баския тим бяха тея. Ей, тук ще дропна и минета. Еги, еги, майко писано. Взели рокета? Майко, кай ще ми си ги? Майко! Ой! Ама имаш рокет. Еко той тиде тук до мене. Майко, къв е нобар. Майко, ако не му прасна една хетка е сега. Майко, как ще го реши на единия, как ще го убия, как ще му наеба майката тежко. Гледай го къв е на бар. Стои на едно място и стои. Ама ми удара тия чорт. Ей, той е на едно човек. Майко, повече хеви яр няма да взимам. Спри са, бе, педерас, ще ти ба майката.
Digga, oh, halt über QA. Die Bomber da, ich hab keine. Guck, ich hab Michael, Glitter, du hast mir ein bisschen Headshot. Oh, da ist ein Spirang.